Следващата презентация е на пет ученички от Национална търговска гимназия Пловдив. С тях се запознах, аз бях техен консултант по програмата Chain Reaction, която доцент Райкова води. Може би като консултант, като човек, който съм наблюдавал тяхната работа, мога да кажа няколко неща за тях. Аз лично съм изключително доволен от начина, по който се разви нашето сътрудничество. Тези колежки показаха дух и борбеност, която други хора не ми показаха. Между другото, тяхната презентация да тераформираме Марс, в която се включваше и червения калифорнийски черви като организъм, спечели призово място в тази годишния конкурс Chain Reaction. Верична реакция, която се води от доцент Райкова. Впоследствие продължихме съвместната си работа и те разработиха прототип на черви на микроферма. Това, което ще видите, е синтез и обединение на тяхната презентация от Chain Reaction и работата им по прототипа до момента. Заповядайте. Пет души от Национална търговска гимназия. Миналата година участвахме в проекта Chain Reaction. Нашата ръководителка госпожа Петкова ни насочи към темата марсология и по-точно към темата за тераформиране на Марс. Нашата основна идея беше чрез детенти на Марс да създадем екосистема. Бяхме малко по-късно включени в проекта, защото едно училище се отказа, но времето беше достатъчно. Повечето идеи споделяхме по социалните мрежи и с госпожата говорихме в училище. Първичната идея се разви доста бързо и се научихме да пишем научна статия и проектът беше готов. През цялото време се консултирахме с инженер Матеев, който ни помагаше и за статията, и за всичко. Самото състезание беше изключително вълнуващо за нас. Ние бяхме едни от последните в тази програма и за това напрежението беше голямо за нас. Представянето ни мина доста успешно и ние бяхме доволни. Бяхме заковали вниманието, защото имахме най-важното за един проект – иновация. Заехме второ място и в това имаше доза разочарование в нас. Но за щастие ние имаме реализация на проекта и сме едни от малкото, които продължаваме. Сега ще ви запознаем всъщност с част от нашия проект. Ами, както вече казахме, ние се бяхме насочили към това с редуценти да създадем екосистема. И за съществуването на тази екосистема е задължително наличието на редуценти. Нашето внимание след дълги проучвания се спря върху отглеждания вид червени калифорнийски черви, който притежава редица преимущество, като например, че червият може да се храни с всевъзможни органични отпадъци, като например фекалии от животни и хора, отпадъци от храна, хартия, треви, плевели и други градински отпадъци. Хранейки се, червият превръща отпадъците в полезен висококачествен торт. Тоест, този вид е жива фабрика за хумус. За едно денонощие червият изяжда и трансформира храна, колкото е теглото му. А техните тела биха били източник на чист протеин, т.е. храна за заселностите.
Вземни условия от 1,2 кг черви се получава 1 кг прираст живо тегло. Калифорнийският червей има и много други качества, които го правят подходящ за условията на Марс. Независимо, че живее в умерен климат, той се развива добре и в интервал от 25 градуса до минимална 1 градус. Яйцата се развиват и до минус 20 градуса. Още едно от преимуществата на калифорнийския червей е, че са двуполови индивиди. Голямата гъстота на отглеждане довежда до възможност за често честосване. На практика всички полово зрели индивиди снасят яйца. Калифорнийските черви отделят яйца всяка седмица, за разлика от себеподобни, които отделят на всеки 6 седмици. Във всяко едно яйце на калифорнийския червей се развиват по 20-22 индивида, като се има на предвид, че дъждовният червей, обикновеният дъждовен червей, само в едно яйце се развива само един индивид. След като бяхме забелязани и финансирани от марсианското общество, ние знаехме точно какво искаме да направим. Прототип на ферма за отглеждане на калифорнийски червей, които да се хранят в нея, да се отглеждат, да се хранят с органични отпадъци, да се събира висококачествения тор и хумуса, да се размножават и ние да следим тяхното развитие. Първото нещо беше да купим контейнера и останалите материали, включително и инструменти, които получихме от господин Матеев. За направата на прототипа получихме много голяма помощ от дядо ми, без който нямаше да успеем да се справим. Започнахме работата по проекта, като първо пробихме дупки и залепихме пластмасовата канелка, през която да се събира хумусът от червите. След това с помощта на Деги направихме дупки от двете страни на контейнера и сложихме, където пробихме от двете страни, болчите гайки, дупки, и сложихме болчите гайки и шайби, с които прикрепихме пластмасовите капаци. После направихме двойно дъно от пластмасов капак и дупки по него, където да стоят червите, а през тези дупки да изтича хумусът. Накрая пробихме дупки по самия контейнер, за да могат червите да дишат. Отделят червейто от хумуса? Направихме двойно дъно, на което ще сложи, не знам да видяхте конопения чувал, и той ще седи върху това двойно дъно. Те дупки са много малки, те не могат да минат през него. Тези капаци са да може да се... Да се бърка, да се слага храна на червите, също да се наблюдават. А какво е необходимо за живеят черви? Органични отпадъци. Не, като да се хранят. Може да живеят без въздух. Нали това казахме, че сме направили дупки, за да може да пише. Не от това преди. Които на вас? Тези черви ще се отглеждат в куполи. Където всъщност ще живеят и колонистите. Всъщност в цялата презентация, с която приготвихме на Chain Reaction, имаше и част за синьо-зелените водорасли и също това как да създадат атмосфера. Да, как да създадем кислородна среда.
от вас, кой курс сте в гимназията? Кой от вас? Девети. Да. Някой има ли знае да учи биология? Плата след гимназия или? Или физика. Или физика. Сега майни. Аз ще се реши да тези малки. Може, няма значение, но те са прекрасни гимназии, са много активни и така бяха участници в този международен проект миналата година, едни от най-добрите ми участници. Те бяха доста повече хора, но това е елита, който стана до края и продължава да работи. И въобще ги поздравявам искрено за това, което са направили, и да продължават така. Браво!